Влади, ще звъни на такси. От София до Ямбол. Ако се навият, ти казвам. Ако се навият, отиваме. Обещано е пред камера. Ма Влади, ела тук да се чува, ако говориш. Тим Пъкич. Ще си едно. До Стара планина, номер 3, Ямград, Ямбол. Нека бъде Ямбол, обаче. Я поръсвам Стара планина, номер 3. Но ние нямаме такъв. Не споменах ли, че за Ямбол? Няма, така ще бъде, че е бано. Искаш да се получи, брат. Добре, извинявам се. Чак сам. Поръчка на тази. Майки, какво мислиш по въпроса? Срам го. Опа. А така. Не мога стигна от телефон. А, опа. Обажда. На кого звъниш? Но беше. Норвежец ще ли метеше до Ямбол? Само, чакай. Бата, мишруто, за какво звъни на такси? По-вре, върно звъни на някой с кола жима. 0-2. По-вре да дадам 200 лева на някой наш човек, бе, бате. Между другото, Ема. Кой? Ако се върши някой, който би се навил в момента, бих познал. Сега ще прозвоним всички наши приятели. Наре, прой с такси първо. Аз съм направил 0-2-9-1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 -
Важи. Виждаком едно. Да. Вади има две сим карти и трябва да натисне Виваком едно, за да се обади чрез първата сим карта. Не се ето. Това е свободно. Всички оператори са заето. Завели някой друг. Панда, най-ефтино е. Ако панда се навие, знаете, за... Отиваме до Япония и купуваме една панда, бате. Панда... такси. Иначе ви как сте? Бате, това ще го разправиш на децата си, бе. 0-8-9-0. Деца, ако гледате това, така се запознах с майка ви. Не, не, трябва ще кажа така, как се запознах с бастария, бе. Тапа. И ми дама ти си майка. Кът кивата. Майка. Чакай, бе. Обадиш ли тук през телефона си? Майки? Върна се! Майки. Бате, като си чуя името и си дикал пашката, това е толкова жалко. Фръцлю. Вади се бие с телефона си, втора част. Залагам на телефона му. Ще го пакирал, бе. Що не намери номер на панда? Човек, не, намериха просто... Не мога, не мога да купирам! Точно, да. О, той мърка. Бе, ти съжалявам за това. Стига. Смисъл, аз го принуждавам да го правя. Влади ме принуждава да го правя. Може да ме обвиниш. 0... Бе, ти обвини го. 0-2-9-1-119. Това е проблем. Та пак е ело и пак ще има, съжаляваме, но операторите ни са заети. Възможно. Може да са. Гери, ако ти гледаш това, не интересува, че Валентин има чумания резервации. Това ни е най-малкият проблем в момента.
си подготви. В случай, че не е заед. Ето, аз му подготвя, то не е заед. Едно, една кола до Ямбол, моля. Това е Йело София. Да, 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 до Ямбол. Тя. Аз чекам, просто искам да чуя. Поснима на висок говорител следващия път, между. Е, сега ще дигам. Да, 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 чакай. Ако си много отворен, ба, ти си хора наистина. Мисля, ще го откажа, брата, до Ямбол, в смисъл. Да. Добре. Добре? Ти си казал, че го до тук отивам. Да. Има го записано. Ако отговорят, отиваме в Ямбол. Здравейте, може едно такси от Антим 41 до Ямбол. Откъде? Антим 41 до Ямбол. Къде до Ямбол? Стара планина, номер 3. В София ли? Да. И хотел си? Антим 41 от София до Ямбол, Стара планина, номер 3. И какво е това Ямбол? Ямбол, града. Град Ямбол? Да. Моля? Не ме питате да знаме ли е интересно колко ще изтрува за там. Колко би струва? Ми добре, да ме ли е интересува, защото изобщо не знам те въпроси. Ами, не. 320 лева е цена. Добре. Добре. До чува. До чува. Казвам, че ме е отрявам. Казах, ако се набият от Ямбо. Не знам. Що ще платиш 320 лева до Ямбо? Е, не знам, казах, ако се набият от Ямбо. Еми, Гери, идваме за 320 лева, сме при тебе. Аз ще ти кажа. Вади, моля, откажи таксито веднага. Еми, къс трябва да навиксаш. Ти трябва да го кажеш. Ох, Вади, Вади. Еми, да, отиваме в Ямбол, май. Какво да правим?